днес ще направим втората част на Ice Bucket Challenge. Само, че нямахме толкова много лед и затова ще сме без лед, но сложихме ужасно ледена вода. И се опитахме да сложим много лед, но не стана. Ето ни ги хавлите, слагаме си ги до нас. И така, хора, от това... Не, чакай обратното, ти ще ме излееш в моя гръб твоето, аз в твоя гръб моето. Така ще си ги излееме в гърбовете. Това е моето. Да, чакай да си ги обърнем. Чакай, че аз ти излях в половината вода. Не, аз даваме така. Леяната. Не, аз трябва да полея моите върху тебе, а ти... Защо? Моите върху мене. Не беше така. Предишния не беше, но сега ще го разнообразим малко. Не, аз ще сложа твоето на тебе и Окей. моето на мен. Дай да не намокриме много. Чакай. Страх ме. Не, първо аз ти и после мен. Айде просто така да си ги сипаме на бобите. Да, дай ми зелен, това съм зелен. Това същото. Същото знам. 3, 2, 1. Това път се напръскахме много повече. Да. Това е студено. Така, хора, довиждане. Това ще тече до слънцето, което ще ми е малко смешно да го видя. После ще има и парт 3. Ето го слънцето, което не знам дали се вижда. Ето го, да. И така, хора, до скоро. Ето го Лени, ето ме мен и до скоро. Ще се видим друг път.